Да се почне работата. Тихо. Така не може да случва сега. Добре, дотук добре. Справям да се или не. Еха, браво на мен! Браво на мен! Чакай да видим. Ами, не знам. Но мисля, че ще съм пръв. Това е от мен, приятели. Мисля, че съм пръв тук. Не съм сигурен, пръв ли съм. Да, пръв съм. Чао за сега от мен.